Здравейте, дами и господа, аз съм Ред Игъл и извинете, че от много време не съм качал и най-сетне реших да кача едно клипче на Team Fortress 2. Ако някой не знае какво е Team Fortress 2, Team Fortress 2 е като обичайните шутър first person игри, само че мултиплеер е с много забавни, в такъв смисъл, графики. Да. Нещо от сорта. Реших, нали, да кача такова клипче и да ви кажа, че, нали, може да ми задавате въпроси, аз да направя поредица, в която ще отговарям на въпросите, които сте задали на мен и така нататък. И сега изчакаме, докато зареди, не знам кога ще стане, защото някой път бавно би зареждал. А да знаете, може да снимам на Майнкрафт, защото, нали, колко къзда, ако му знаете канала, добре. Ако не го знаете и, нали, знаете само мой и някои други, ако не знаете канала на колко къзда, посетете го, той е добър във всички игри. В какъв клас да играем, айде. Ох. Така, то снайпер ми е нов, не ми е хипер удобното, но да, става. Ех, как му вратна главата. Кажете, предлагайте някакви игри. Майнкрафт, добре, разбрах, изтеглих си. Пишете дали искате да снимам на една шутер игра, много яка. Black Light. Пишете, ако искате. Аз и без това мисля да снимам. А стил е. А не просто. Може да ми пращате покани, може да играем заедно на някои игри като Team Fortress 2. Можем на какво кажете. Скайпа ми е RedEagleBG, който иска да ми праща, да ми казва хубави игри. Така, цяло това е. Ще изиграем една игра или две. Ако не знам, може една или две. Да знаете, по-дългите клипчета малко ще имат закъснение, защото в момента съм снимал едно клипче на Лина Вихрушка с есенци с Нула Крис. Не, Нула Крис Нула. Бях с него. И да. И винаги то ми иска 4 часа го кача. И винаги, например, много с 10 минути повече го остава. Иска ми казва, че има много време и така. Не знам точно ви го кажа като по учебник. И дами и господа, да, нуб съм на тая игра. Ще ви помоля, не ме хейтвате.
Чак па, но не че съм, но па не съм играл от много време. Надявам се да ви харесва това, което правя. Скоро ще качам клип с парна машина. С него ще ходим на... Аз съм с Сакатя, може да знаете от един от първите ми клипчета, може би първото. Може да... Нали... Качвам клип за коледния евент, да ви разказвам, да ви казвам новите неща, защото аз с Дракен Санг от нея разбирам. Защото все пак я игра вече втора-трета година. Стила, аз съм най-залухавият тук. Чакай, бе, има някакъв с 27 дета. Steam акаунта ми е RetiroBG. Пращайте ми. Това моля, го взема. Уоу. Нали, пращайте ми. Покани. На мен ми се бъгва и не мога да пращам. Изписва ми, че, нали, че не мога да прача покани. Пишете под клипа, ако знаете, нали, как да прача покани на хора. Защото на мен ми изписва, че не може. И ако искам повече информация, да се свържа с Steam, интернет, Steam или там нещо от сорта, нали, с Steam да се свържа. Нещо от сорта. Ах, твоята мама. Може да играя с вас. Никой не е казал, че не може. Да, това ще е кратко клипче, за да мога го кача колкото се може по-скоро. И довиждаме от мен за сега. И до горе-долу Christmas евента, може преди това кача другото клипче. Довиждане!